Христос Воскресе, уважаеми зрители, за много години, днес, 10 януари 2021 година, телевизия БНТ на живо от катедралния храм паметник Успение на Преста Богородица в град Варна ще ви предаде празничната архиерейска света литургия, която ще отслужи негово високо пресвещенство, варненския великопреславски митрополит Йоан в съслужение със свещениците в храма. Днес Светата Църква чества паметта на свети Григорий епископ Нисийски и паметта на свети Теофан Затворник, един от светителите от последните векове, който има изключително значение за формирането на православното добротолюбие. Той е превел съчинението на сборникът на светите отци от гръцки и на руски, а оттам е преведен и на български. Архиереят в Светата литургия изобразява служението на нашия Господ Исус Христос, а свещениците – служението на апостолите. Дяконите изобразяват служението на ангелите и затова са посредници между алтара – небето и храма – земята, където се моли събрание народ Божий. Всяко литургично действие, както виждате, в литургията се извършва с благословението на архиерея, а след извършването му всеки от служителите приема благословение за добре извършеното дело. Светата литургия започва с Великата Евтения. Това са поредица от прошения, които дяконът изрича пред светия алтар с призив народа да се помоли за нуждите на църквата и на света. На всяко прошение народът отговаря с думите «Господи помилуй». Молитвата «Господи помилуй» е съкращение на молитвата «Господи Исусе Христе, помилуй мене грешния», която има новозаветна основа от молитвата на митаря и молитвата на сляпо родение. За високо преосвещение наш митрополит Йоан, за честното му свещенство, за дяконството в Христа, за целия църковен клир и всички люди, на Господа да се помоли. За благочестиве и православен български народ и за христолюбивото наше воинство, на Господа да се помоли. Всеки враг и противник, на Господа да се помоли. За този град, за всеки град, страна и за тия, които живеят с вяра в тях, на Господа да се помоли. За благорастворение на въздуха, за изобилие на земните плодове, за мирни времена, на Господа да се помоли. За тия, които
които плават, пътуват, полетуват, страдат за пленените и за тяхното спасение, на Господа да се помоли. За да се избавим ние от всяка скръб, няма беда и нужда, на Господа да се помоли. Защити, спаси, помилуй, запази ни Боже с Твоята благодат. Като поменем заедно всички свети, Пресвятата, Пречиста, Пребогословена, Славна Владичица наша Богородица и винаги Дева Мария. Ектенията завършва с призив да предадем целия си живот на Господа. А народ отговаря с думите Тебе, Господи. Защото на Тебе, Отца и Сина и Святия Дух, подобава всяка слава, чест, поклонение, сега и винаги, и във веки веки. Хората спя първи антифон по молитвите на Богородица Спасителю, спаси нас. В този антифон се споменава Христовото въплъщение и света Богородица, която е послужила при него. Затова и се обръщаме към нея с молитва Господ Исус Христос да ни спаси по нейните майчини молитви. Славна Владичица наша Богородица и винаги Дева Мария, нека сами себе си един други го и целия наш живот на Христа Бога да отдадем. Защото Твое е властта и Твое е царството и силата и славата на Отца и Сина и Святия Дух, сега и винаги. Започва пеенето на втори антифон. Спаси си ни, Сине Божий, който възкръсна от мъртвите, нас, които ти пеем Алилуя. Към този антифон е добавено и малко славословие и песнопеенето Единородни Сине, което ние изповядваме второто лице на Светата Троица.
песнопението Единородни сини Исус Христос е възпяван като Единороден син, който е благоволил да среди нашето спасение да се въплати от Света Богородица и Преснодева Мария и без да се промени от своята божествена природа, да стане човек, да приеме разпятие за нас и със смъртта да победи смъртта. Затова като един от Светата Троица, който е прославен заедно с Отца и със Светия Дух, го молим да ни спаси. Когато поменем заедно всички свети и пресветата, пречиста, пребогословена, славна Владичица, наша Богородица и винаги Дева Мария, нека сами себе си... Както казахме в литургията, архиереят изобразява служението на Господ Исус Христос. В началото на литургията, когато застава в центъра на храма, това е явлението на възкръсналия Христос сред Неговите ученици, които се събират и до днес, за да прославят Неговото възкресение, всяка неделя и всеки църковен празник. Затова архиереят застава в центъра на цялото служение и така ни показва постоянното присъствие на Господ Исус Христос сред нас, чрез Таинството свещенство и специално чрез архиерея. Както казва Господ Исус Христос, аз съм с вас при всички дни до свършека на света. И на друго място казва, без мене не можете да направите нищо. Така че това служение на Господ Исус Христос, което е неповторимо и всеобемащо, се изобразява от всички служители в църквата, от християните, от архиерея, от свещениците, като всеки в някаква част малка показва образ на това съвършено и неизчерпаемо служение. Започва пеенето на третия антифон, по времето на който се извършва литургичното пренасене на Светото Евангелие през Църковното събрание и поставянето му на Светия престол, за да бъде прочетено след това. Архиерея като образ на Христос се покланя на Евангелието, което също е образ на Христос и призовава всички да застанем и да се поклоним на Христос, който е възкръснал от мъртвите и който в образа на Евангелието в случая се явява пред нашите духовни очи и ни открива победата над смъртта. Хорът пее празничния тропар за Богоявление, защото сме в областта и в владението на този велик господски празник. Архиереят първи се покланя и призовава всички да дойдат и да се поклонят на и да застанат пред Христос и като пее «Спаси ни, Сине Божий, който възкръсна от мъртвите нас, които ти пеем, Алилуя». По време на архиерейското служение се използват специални атрибути, които използва само архиереят. Едни от тях са двусвещниците и трисвещниците, с които той благославя народа. Те символизират светлината на Евангелието, богооткровените истини, които Христос ни е донесъл за нашето спасение. Двусвещника символизира двете природи на нашия Господ Исус Христос, на нашия Спасител, чрез които е извършено и нашето спасение, а трисвещникът символизира тайната на Светата Троица и в името на която сме кръстени и сме получили спасение. Веднага като влезе в алтара, архиереят приема кадилница и кади около връз Светия престол, а след това кади светите икони и народът. Това символизира служението на Христос след Неговото възнесение, когато Той на небесата ходатайства за нас пред Бог Отец и възнася постоянна молитва за нас. В Светата литургия кадението символизира молитвата. Благоуханият тамян представлява образ на смирената молитва, изпълнена с вяра, която се издига като приятна миризма от земята към небето, към Бога. В същото време, ние, които усещаме благоуханието на тамяна, за нас това благоухание символизира
благодата на Светия Дух, която се изпраща върху всички, които вярват в Господ Исус Христос от сърце и се молят на Бога. Самият апостол Павел нарича Господ Исус Христос архиерей, който навеки стои пред Бога, почина Мелхиседеков, т.е. безначално и безкрайно, ще служи на Бога и ще възнася молитва непрестанно за нас, човеците, и ще ходатайства пред Бога за нашето спасение. Кадението завършва отново на Светия престол към Светото Евангелие, което предстои да се чете. Друг атрибут на архиерейското служение е архиерейската митра или корона, която също е символ на Христос и по-точно на Словото Божие, на Светото Евангелие, което винаги трябва да бъде глава на главата на църквата, на първосвещеника и архиерея. Тъй като дълбочината на Христовото служение е неизследима и необяснима и няма начин тя да бъде събрана в един образ или в един символ, в литургията са втъкани множество символи, в одеждите, в литургичните действия, в символиката, в разпределението на храма, и всяко нещо говори за различна страна и аспект от безкрайното божествено служение, което е извършено за нас, човеците, и заради нашето спасение. Архиереят изпя кондака на празника Богоявление, а литургията продължава с подготовката на християните за слушането на Словото Божие. Защото си свят Боже наш, и на Тебе Отца и Сина и Святия Дух въздаваме слава сега и винаги, и во веки веков. Тези думи са възглас от молитвата, която архиереят чете в алтара, с която се моли Бог да приеме нашето песнопение на Тресветата песен. Свети Боже, свети крепки, свети безсмъртни, защото Той е свят, а ние сме грешни, и като грешни не сме достойни да му принасяме песнопения, но архиереят ходатайства пред Бога, Бог да приеме нашето славословие, макар пред Него да стоят хиляди архангели, херовими, серафими, които постоянно го възхвалят, не като нас, от време на време и с безгрешни и чисти уста. Тази покайна песен ни помага да се подготвим за предстоящото апостолско и евангелско четиво. Yeah.
Когато служи архиереят, Тресветата песен се пее 10 пъти, поред от ултара и от народа, което символизира общото славословие между човеците и девете ангелски чина на небесата, което Бог ни е сподобил да извършваме благодарение на нашето спасение и на вярата и кръщението. По време на това песнопение архиереят отново благославя народа с три кири или кири, като изпросва от Бога да погледне към народът, към това духовно лозе, което е насадил сам Бог със своята десница, и архиереят моли Бог да утвърди народа и да го просвети с истините на Светото Евангелие, с вярата в Святата Троица и в Единородния Син Божий, който е станал човек, заради нас и заради нашето спасение. Господи, Господи, призри с небеса и виж, и посети виноград се и утвърди, е Божа насъди десница Твоя. Боже, вижи, посети виноград се утвърди, е Божа насъди десница Твоя. Святи, безсмертни, Господи, Господи, погледни от небето и виж, и посети и благослови, усъвършенствай това духовно лозе, което Твоята десница насъди. Думите Господи, спаси благочестивия са свързани с някогашния обичай по това време в църковното събрание да влиза византийския император, затова и патриарха и дяконите го посрещали с думите Господи, спаси благочестивия, архиерея благославил в посока на влизащия владетел. Светата литургия са положени две четения на апостолско и евангелско четиво.
Ведението преди четенето на Евангелието символизира благодата на Светия Дух, с която се изпълват душите на слушащите и вярващите в Словото Божие. В същото време, чрез каденето се отдава и почет на Светото Евангелие като Слово Божие. Спросва молитвите на Светия Евангелист за този, който предстои да чете Светото Евангелие. Защото се приближи Царството Небесно, отново прозвучават тези думи в днешната неделя след Богоявление, посветена именно на тези велики събития, които изживяхме, онова продължение, което следваше в живота на Исуса, започването на Неговата обществена проповед. Всички ние, които се готвихме, всички онези, които не бяха чули и не се готвиха, всички посрещнахме Исуса тук на земята в Неговото рождество, в Неговото рождение по плът, което стана по един съвършенно скромен и смирен начин в пещера, в ясли. Последва онова гонение на богомладенеца от Ирод. Избиването на 14 000 младенци, бягството на светото семейство в Египет. И така в Назарет Христос укрепваше, възрастваше, за да дойде момента да се кръсти в река Йордан. И онази емблематична личност, великия пророк, претече и кръстител Господен Йоан, със своето проповедническа, аскетическа дейност като велик пророк и завършител на Стария Завет, като въплатена съвест и като поставил в центъра Божията правда на своя живот, именно благовестейки винаги, съобразявайки се не с външността, не с положението на човека, а онова, което му диктува Бог, беше именно въплъщението на това живо слово. Само че то не се понрави на някой и
безумната власт на Ирод Антипа и безсрамната разпуснатост на Иродиада доведоха до погубването на свети Иоанн, до отсичането на неговата глава. И всъщност проповедта на свети Иоанн, покайте се, защото се приближи Царството Небесно, с затварянето на неговата уста всъщност, някои очакваха, че ще се прекрати това велико благовестие на покаянието и на Царството Божие. Само че именно Христос беше продължител на всичко това и отново прозвучава този важен за духовния живот на човека стих: покайте се, защото се приближи Царството Небесно. Тук няма място за униние, тук няма място за безнадежност. Да, свети Иоанн пострада заради вярата си в Христос и заради великата си мисия, че проправи този път на Господа. Но река Йордан стана свидетел на явяването на Троичния Бог и всъщност след като се кръсти Исус, замина за пустинята, където 40 дни и 40 нощи беше изкушаван от дявола на трите големи изкушения и всъщност той беше готов да започне своето обществено служение, което всъщност стана, отправяйки се към Галилея, не към Назарет, а към Капернаум, който става център всъщност на началото на неговата дейност, на брега на Тивериадското море, в земите Нефталинови и Зоволонове на израелските колена. И прозвуча изпълнението всъщност на пророческите думи на един от великите пророци, пророк Исаия, който каза, че за този народ, който пребивава там, а в Галилея има много ижистици, този народ, който стои в мрака, ще види голяма светлина. И светлината е Христос. И затова той започна обществената си проповед точно с този призив: покайте се, защото се приближи Царството Небесно. Свети апостол Павел е този човек, който в едно изречение ни казва какво всъщност е Царството Божие, Царството Небесно. Той казва в посланието си до римските християни: Царството Небесно не е ястие и питие, а правда и мир и радост Духа Святаго. Затова, когато разсъждаваме за тези три думи — правда, мир и радост, ще видим, че всъщност основното златно правило на новозаветния човек е: което искате да правят вам човеците, и вие правете същото на тях. Или онова, което Христос беше казал: да имаме любов помежду си, и който ме люби, ще спази заповедите ми. И да обичаме ближния като себе си. Затова и в предкусването на Царството Небесно тук на земята, всичко онова се случва с християните, когато изживяват своето кръщение. Онова велико тайнство на умиването от първородния грех, на очистването на човека от греха и започването на нов духовно благодатен живот, който има нуждата от велика подкрепа, именно благодата на Светия Дух и печата и дара на Светия Дух в Святото Тайнство Миропомазание. И онази духовна храна, която ни въздига, която ни подкрепя, която ни съгрява — тялото и кръвта Христови и тяхното приемане, Светото Тайнство Евхаристия. Тези три велики тайнства всъщност правят възможно християнина да бъде изправен, твърд, непоколебим в своя духовен живот, да има Божията подкрепа и да усеща приближаването на Царството Небесно още тук на земята. Ние ще видим, че нашето изживяване, мира, покоя, който има човека, добре подготвил се за приемането на светите тайнства, е несравним с никой друг мир.
Затова и радостта идва от мира, затова и правдата Божия, тази, която трябва да бъде изпълнявана от всеки християнин в изпълнението на Христовите заповеди. Разбира се, ние никога няма да станем напълно съвършени, колкото и да се стараем. По мярката на нашето старание ще дойде и Божията благодат. И затова това е един толкова важен двустранен процес. Желанието, старанието, насочването на човешката воля към изпълнението на Божията воля и онзи незаменим дар на благодат, който съгрява и възпълва нашите немощи и недостатъци. Когато чуваме дрънкането на оръжие, когато чуваме множеството страдания, усещаме скърбите на човеците, причинени от различни злощастия и беди, ние разбираме, че този шум не е от Царството Божие. То е от тъмнината и там Христос го няма в тези страдания на войни. Особено пък, когато стремежът за богатство стане толкова основополагаш в живота на човека, че каквото и да излезе като препятствие, той го преминава за едничката цел да стане богат и по-богат. Богатството само по себе си не е страшно. Има много хора богати, които са направили толкова добри неща и слава Богу. Но има и много хора, които са се и погубили. Затова това е голямото разбиране и отношение към този въпрос. Затова и някога прозвучаха едни други думи. Първо търсете Царството на Бога и Неговата правда и всичко останало ще ви се предаде. Това са думите според Евангелист Лука, изречени от Спасителя. Следователно, това са основните ни твърди основи на вярата, в които ние трябва не само да живеем, не само да пребиваваме, но да имаме искреното разбиране за покаянието и изповедта. Изповедта не е психоанализа на психиатър в никой случай, който може само да констатира даден грях. Това е велико тайство, в което отново се обновяваме и осново и отново придобиваме онази праведност, която сме имали след кръщението. Затова и радостта, мира и правдата на човек, който усеща, излизайки от светото тайство изповед, онова чувство на искрено духовно съединение с Христос е несравнимо с нищо друго. Този мир, за този мир става дума и за това усещане на Царството Божие става дума. Затова не случайно в неделята сред просвещение, сред Богоявление, прозвучава отново, отново този призив да се покая, защото това е критерия, основата, условието да почувстваме и да приемем Царството Божие. А Царството Божие вътре в нас е, стига, ние да очистваме своята вътрешност от греха. Затова и поръсването с велика богоявленска вода има огромно значение, защото тя помага, това е едно от средствата, макар че не е тайство, едно от средствата, което съединява човека с Бог отново. Затова и тези дни до 14 януари, в това отдание на празника, ние се приобщаваме с тази вода. Ние даваме за напътствие на болните хора, на страдащите, които не могат да се причастят. Ние даваме, поръсваме домовете. Колко вече отпадна тази практика за поръсване на домовете? В последните десетилетия това почти затихна. Хората не знаят какво е това. А някога в едно по-ранно и сложно време, в следосвобожденската епоха, например, това е било толкова важно събитие в дадено село, в даден град, дадена общност. Това е все онова неразбиране на извършващото се в Светата Църква, като богослужение, като тайнства. Дори да има своята обредност, тя има своето значение, защото показва на човека
и го води към съдържанието и духовния смисъл на всичко онова, което се извършва. Завършваме тези минути с думите отново. Покайте се, защото се приближи Царството Небесно. Нека да очистим себе си, да имаме това чувство на покаяние повседневно и да внимаваме в отношенията към ближните си, в отношенията спрямо себе си, но най-вече спрямо Бог. Защото Той толкова ни обича, защото Той винаги е до нас, защото Той идва при вярващи и невярващи, но Той не нахлува насилствено и с дръзкост в човешкото сърце. Очаква нашето отваряне, очаква нашето желание, очаква нашата воля, която да бъде блага и спасителна за човеците. Амин. Уважаеми зрители, чухте проповедта на Негово високо преосвещенство, варненския великопреславски митрополит Йоан, върху днешното евангелско четиво за началото на проповедта на Словото Божие, въплатеното Слово Божие, нашия Господ Исус Христос. След четенето и проповедта на Словото Божие е положена специална молитва, към която ние се обръщаме покаяно към Бог, с молитва да ни чуе, да ни помилва и да ни даде сили да изпълняваме Словото Божие, което сме чули и в което сме повярвали. Честиви православен български народ и за христолюбивото наше воинство, за тяхната мощ, победа, пребъдване, мир, здраве, спасение и най-вече нашия Господ Бог да им помага и съдейства във всичко. Още се молим за високо преосвещение наш митрополит Иоанн, за нашите братя, свещеници, свещено монаси, свещено дякони монаси и за цялото наше братство в Христа. На прошенията на дякона народа се моли с тройни Господи помилуй, което показва усърдната и усилена молитва. Още се молим за божените и незабравими съзители на този свят храм, православните, погребани благочинно тук и навсякъде, и за всички по-рано починали наши отци и братя. Още се молим за милост, живот, мир, здраве, спасение, посещение, прощение, освобождаване греховете на Божиите раби, всички благочестиви православни християни, които живеят и пребиват в тази енория и в този град, настоятелите и братята на този свят храм. Още се молим за дарителите и добротворците в този свят и всечестен храм, трудещите се, пещите и присъстващите в него люде, които очакват от Тебе велики и богати милости. Защото си милости и човеколюбец Бога. С това завършва първата част на Светата литургия, която има целта да бъде поучителна и да проповядва Словото Божие и да получава в закона Божие християните. Тази първа част на Светата литургия едновременно с това е подготовка за втората част, която се извършва Светото таинство Евхаристия, което съдържа три основни момента. Първият момент е принасянето на даровете на църквата и приемането им в Светия алтар. Вторият момент е възнасянето на даровете към Бога от архиерея и освещаването на даровете. А третия момент е
приемането от Бога на благодата на Светия Дух и чрез това вече не на тяло на хляб и на вино, а на самото тяло и кръв Христови, с които като трети елемент Святата литургия ние се съединяваме. В древната църква всеки, който е отивал в храма, е носел дървете на Бога, това с което Бог го е надарил, плодовете на земята и плодовете на своя труд. Всеки с дълбоко съзнание, че всички тези неща са истински дар от Бога и че без Божието благословение да бъдем здрави, да се трудим, земята да произрастява, небето да дава своята светлина и дъжд, нищо от тези дарове не можем да получим. Затова ние принасяме тези дарове в храма в благодарност на Бога. След това свещениците подбират от тези дарове, които са донесли християните, една част, която се принася по време на Святата литургия от дяконите и свещениците и се предава в ръцете на архиерея. След това е хлябът и виното, върху които се извършва благодарствената евхаристийна молитва и които вече се възнасят към самия Бог като приношение, изобразяващо жертвата на Неговия единороден Син. След това, след като тези дарове бъдат възнесени и осветени, ние ги приемаме назад и се съединяваме с тях като трапеза на Царството Божие, залог за безсмъртие и дар на Светия Дух. Преди началото на това велико служение, архиереят умива ръцете си в знак на своята покаяние и чистота, с които пристъпва към това велико таинство и изпросва молитвите на цялата църква, на християните, които присъстват тук и се молят, Бог да го укрепи за предстоящото най-страшно служение на земята, но и най-велико служението на Святата Евхаристия. Хорът пее песнопението Иже Херувими, което е въведено в богослужението от император Юстиниан през 573 година. Песнопението се превежда със следните думи. Ние, които таинствено изобразяваме херовимите и пеем на Животворяща Троица Трисветата песен, нека оставим сега всяка житейска грижа, за да приемем царя на всичко, когато ангелски чинове невидимо носят. Алилуя, алилуя, алилуя. Това песнопение има покаян характер, то ни призовава да изоставим всичко земно и да насочим взоровете на душата си, на сърцето си и на ума си към Бога и към ангелите, които непрестанно му служат. Това песнопение ползва образността на римските императори, които, когато се връщали победоносно от война, бивали тържествено посрещани и въздигани по особения римски обичай върху щитове и копия при влизането си в града Рим. По същия начин и сега в църковното събрание се внасят даровете, които ще бъдат принесени на Бога, хляба и виното, възнесени от дяконите и свещениците и поднесени, принесени в ръцете на архиерея, който изобразява Господ Исус Христос, който приема тези дарове и ги възнася на Бог Отец. Както Господ Исус Христос е приел тяло и кръв от Света Богородица, така Той приема хляба и виното, чрез които се поддържа земния живот и ги принася на Светия Олтар като образи на нашия живот, но същото време и на жертвата на нашия Господ Исус Христос.
Докато се пее тази молитва, Иже Херувими, в олтара архиереят и свещеници четат специална молитва, която е лична и в която те изпросват от Бога да ги удостои да служат на това велико таинство, но в края на тази молитва се казват едни много важни думи, които се опитват да изразят безкрайното значение на тази жертва. Ето и тези думи: и тъй пристъпвам пред тебе, навел глава, това са думите на свещеника, и ти се моля, не ме отхвърля от лицето си и не ме удостой, твой недостоен раб, да ти принеса тия дарове. Защото ти си, който принасяш, и си принасен, който приемаш и си раздавам. Христе Боже, и на Тебе, с безначалния Твой Отец, с пресветия благи и животворящ Твой Дух, въздаваме слава, сега и винаги и във веки веков. Амин. Тези думи изразяват нашата вяра, че този, който принася жертвата, е самия Христос, този, който я приема, е самия Христос, този, който се раздава след това, е самия Христос. Когато се принасят даровете, дяконите и свещениците поменават всички, за които се принасят и от които се принасят тези дарове. Даровете се поднасят в ръцете на архиерея, като преди това той им отдава почет чрез кадение, а той също поменава живите и починалите, като на първо място се споменава църковната и светската власт. Светилищего отца нашего Неофита, патриарха българского, митрополита Софийского и святейший българский синод со освященным клиром и богохранимо их паствию, безсвященнический, диаконский и монашеский чин, да поменяет Господь Бог в царстве своем, всегда ныне и присно во веки веков. Безглавочестивый православный българский народ, правительствующий секрет и христолюбивое воинство, да поменяет Господь Бог по царстве своем, всегда ныне и присно и во веки веков. Молитвата, с която архиереят се моли, е Бог да помене тези, които тук се споменават имената им, в своето царство. Т.е. тук не се молим за някакви земни дарове или земни нужди, а се молим за вечното спасение на тези, за които и от които се принася тази жертва. Блаженно почивших и преснопаметних православних царей българских, блаженно почившего освободителя нашего императора Александра Николаевича и всех православных мужей военнопачих на поле брани, за веру и освобождение отечества нашего, да поменеет Господь Бог во царстве своем блаженно почивших екзарху-болгарских Антима, Йосифа и Стефана, блаженно почивших патриарху-болгарских Кирила и Максима, блаженно почивших и преснопаметных варнянских и преславских архиереев Симеона, Йосифа и Кирила и всех от века почивших архиереев, иереев, дяконов, монахов и православных христиан, да поменеет Господь Бог во царстве своем всегда ныне и присно и во веки веков. Титоров, приложников, дарителей, благоукрасителей, святаго храма сего, предстоятеля, свещенослужителей, настоятелей, всех труждающих се, поющих и служащих во святем храме сем, да поменеет Господь Бог во царстве своем всегда ныне и присно и во веки веков. Вас и всех благочестивых и православных христиан, да поменеет Господь Бог во царстве своем всегда ныне и присно и во веки веков. Иконоста, проклерейство и рейство. Архиереят поставя потира и дискуса върху Светия престол, който изобразява гроба на Христос, и
След това се чете специална молитва за приношението, която молим Бог Отец да приеме нашите хвалебни жертви и тези, които ги принасят. След това, през това време, докато се чете тази молитва, дяконът казва специална молитва, прошение, ектения, която ни насочва да се помолим за духовните дарове, които очакваме да получим чрез това велико служение на Бога, чрез Таинството Евхаристия. Този възглас завършва принасянето на даровете и започва подготовката за благодарствената молитва. Да
се възлюбим един другиго, да в единомисле да изповядаме. Думите мир на всички отбелязват всеки основен момент в Светата литургия, а дяконът ни призова да имаме пълен мир и любов помежду си, защото без тях не можем да служим на Отца и Сина и Светия Дух, единосъщната и неразделна троица, която Свети Йоан Богослов нарича любов. Следващия момент в подготовката за евхаристийната молитва е изповядването на православната вяра чрез никел, цареградския символ на вярата. Тези думи се изразява какво трябва да направим ние в предстоящото евхаристийна молитва. Да стоим добре, да стоим със страх, да внимаваме в мир, за да принесем светото възношение. А думите на архиерея изобразяват какво Бог извършва по време на евхаристийната молитва за нас. Това са думите от второто послание на св. Апостол Павел към Коринтяни. Бога Отца и причастие Святаго Духа буди со всеми вами. Бореме сърца. Архиерея ни призовава да издигнем сърцата си към Бога и да благодарим на Бог. В този момент започва и евхаристийната молитва. Господа, на думите на архиерея да благодарим на Господа, народа отговаря с думите: достойно и праведно е да благодарим на Господа. В този момент архиерея чете евхаристийната молитва в Светия алтар, с което изобразява нашия Господ Исус Христос, който извършва вечното ходатайство пред Бог Отец за нас и за целия свят и стои пред Бога със своето тяло и кръв, със своята кръстна жертва и моли Бог да ни изпрати от небето Светия Дух заради вярата в тази кръстна жертва. Ние благодарим на Бог и го славословим,
чрез кръсната Христова жертва и чрез нея сме удостояваме да му служим, наравно с хилядите ангели, архангели, херувими и серафими, които постоянно го възпяват на небесата и които нямат грях и недостатък нито в себе си, нито в своето служение. Благодарение на Христовата жертва и ние сме наредени заедно с тях да викаме на Господ: спаси ни, спаси ни на небесата, благословен е идещия в името Господне, този, който Бог е изпратил за нашето спасение, Неговия единороден Син. След това архиереят възпоменава кулминацията на Христовото служение, Неговата кръстна жертва, която Господ Исус Христос изобразил на Тайната вечеря, когато взел хляб и го дал на учениците си в образ на своето разпятие, а също така постъпил и с чашата с виното, която изобразила проливането на Неговата кръв на кръста. Дяконът въздига кръстообразно, потира и дискуса при думите на архиереят: Твоето от Твоите принасяме на Тебе заради всичко и заради всички. С това завършва възнасянето на даровете и започва тяхното освещаване, когато архиереят, когато тези дарове вече са напълно са посветени на Бог и над тях е извършена благодарствената молитва, архиереят моли те да бъдат осветени, Бог да изпрати върху тях благодата на Светия Дух и те да бъдат приети от нашия Господ Исус Христос като Негово тяло и Негова кръв, и след това чрез това освещаваните да станат храна за нас за вечен живот. Чрез кръстното знамение отделно над чашата и над дискуса, след това и над двете общо, става освещаването на даровете. Бог Отец изпраща своята благодат и това, което никой човек не може да извърши, го извършва самият Свети Дух. Той освещава нашите земни тленни дарове, които са само символи и образи на вечното, в истинските тяло и кръв Христови, в вечната Христова жертва, в безсмъртното тяло Христово, в което обитава цялата пълнота на Божеството. Веднага след освещаването архиереят отдава почет на даровете чрез кадение и започва третата част от евхаристийната молитва след възношението и освещаването. Това е ходатайството пред самия Господ, който присъства вече в храма сред нас. Ние извършваме ходатайство за всички духовни, светски власти, за живите, за починалите, като сред починалите особено се почита Света Богородица и се споменава, а сред живите особено се почита църковната власт, Светия Патриарх, Светия Синод и местни архиереи. Най-накрая се споменават и всички мъже, и всички жени. С това завършва и ходатайствената молитва пред Господ Исус Христос, пред Неговата жертва, която обхваща всички човеци от сътворението на света до края на света.
Христовата жертва е жертва за греховете на света, жертва за спасението на света от смъртта, жертва за примирение с Бога и жертва за даряване на Светия Дух. Затова нужда от тази жертва имат и светиите, и живите, и починалите, и праведните, и грешните. Няма човек, който да не се спасява чрез тази всеобхватна жертва, принесена веднъж завинаги на кръста и принасена от нас всеки път чрез благодарността и чрез изповеданието и чрез образите и чрез слизането на Светия Дух на всяка литургия. Тези думи завършва и възношението на Христовата жертва и започва последната част от Светата литургия, подготовката за причастие с тялото и кръвта Христови. Тази подготовка обхваща една ектения, с която дяконът призовава отново да се помолим за духовните дарове, които ще получим чрез причастението и молитвата Отче наш. Любец Бог, святия над небесен и мислен свой жертвеник, като мирис на духовно благоухание, да ни изпрати Божествената благодат и дара на Святия Дух, на Господа да се помоли. За да се избавим ние от всяка скръб, ням беда и нужда, на Господа да се помоли. Защити, спаси, помилуй, запази ни, Боже, с Твоята благода. Целият ден да бъде съвършен, свят, мирен и безгрешен, от Господа да проси. Ангел на мира, верен наставник, пазител на душите и телата ни, от Господа да проси. Благодаря, Господи!
прощение и освобождаване от нашите грехове и прегрешения от Господа да просим. Доброто и полезното за душите ни и мир за света от Господа да просим. Да завършим останалото време от живота ни в мир и покаяние от Господа да просим. Християнски свършек на живота ни, безболезнен, непосрамен, мирен и добър отговор пред страшното Христово съдилище от Господа да просим. Като изпросихме единството на вярата и общение със Святия Дух, нека сами себе си един други го и целия наш живот на Христа Бога да отдаде. Небесного Бога Отца и глагола Ти. Отче наш, който си на небесата, да се свети Твое име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, да и на земята, на същия и хляб, най-ни днес, и прости нам дълговете, както и ние прощаваме. Царството и силата и славата на Отца и Сина и Святия Дух, сега и винаги във веки С тези думи завърши подготовката за свето причастие и започва самото причастяване, като първо се причастява в светия алтар свещениците, дяконите и архиерея, а след това светите дарове се предлагат и на християните, за да се съединят с тялото и кръвта Христови. Докато свещеници се причастяват, хорът пее специални причастни песнопения. Днес се пее «Хвалите Господа с небес» от Петър Динев.
преди да започне причастяването, свещеникът чете специална молитва, която е обърната към Господ Исус Христос. Цялата литургия и всички молитви в литургията и свещеническите и молитвите на народа са обърнати към Святата Троица, към Бог Отец, Син и Свети Дух. Само три молитви в Святата литургия са обърнати към второто лице на Святата Троица, нашия Господ, Спасител и Учител Исус Христос. Първата е молитвата преди четенето на Светото Евангелие. Втората е личната молитва на свещеника преди да се извърши великия вход по време на песнопението Иже Херовими. И третата е тази молитва. Погледни, Господи Исусе Христе, Боже наш, от светото си жилище и от престола на царството си, и дойди да ни осветиш, ти, който горе седиш с Отца и тук с нас невидимо пребиваваш, и ни удостой с Твоята властна ръка да ни преподадеш пречисто Твое тяло и честна кръв и чрез нас на всички Твои люде. Тази молитва, както и предните две, изобразява и изразява нашата вяра, че цялото служение, което ние извършваме, се извършва в Христа, чрез Неговото присъствие и участие и чрез това, че Той дава своята сила, за да извършваме цялото това служение. Преди да се причасти, всеки християнин се подготвя в дома си и в своя личен живот с молитва, пост, изповед, взаимно помирение с своите ближни и далечни, а най-накрая чрез участието в Светата литургия. Тази подготовка най-кратко е изразена в молитвата преди свето причастие, в която ние казваме така: Вярвам, Господи, и изповядвам, че Ти наистина си Христос, Синът на живия Бог. С това ние изповядваме нашата вяра в второто лице на Святата Троица, в Неговото учение и в Неговото дело, чрез следните думи. Който си дошъл в света да спасиш грешниците, от които пръв съм аз. Тук ние изповядваме, че второто лице на Святата Троица е дошло на този свят, за да ни спаси не от нещо друго, а от греховете. А изповядваме и, че всеки от нас лично носи най-тежкия греховен товар, защото всеки от нас има своите грехове, които тежат само на него и за които само той отговаря пред Бога. Вярвам още, че това е самото Твое пречисто тяло и това е самата Твоя драгоценна кръв. Тук ние изповядваме нашата вяра, че пред нас сега, тук, стои самото тяло и кръв Христови, които са принесени в жертва за нашето спасение. И тъй, моля Ти се, помилуй ме и ми прости прегрешенията, волни и неволни, извършени с думи или дело, съзнателно и несъзнателно, и ме удостой, неосъдно да се причастя с пречистие Твои тайни, за прошка на греховете и за вечен живот. Амин. Свещеника явява даровете пред народа с призив това служение да се извършва сега и винаги и вовеки веков
в името на Бог, а народа отговаря с думите, да се изпълнят устата ни с Твоето хваление, Господи, защото си ни сподобил да се причастим с Твоите пречисти, страшни, животворящи тайни. Запази ни, Господи, в Твоята светиня, цял ден да Ти се покланяме и да Ти пеем Алилуя, Алилуя, Алилуя. Уважаеми зрители, с това завършва нашето предаване. Днес, 10 януари, телевизия БНТ2, на живо от катедралния храм паметник Успение на Христа Богородица, ви предаде възкресната архиерейска света литургия. Пожелаваме ви приятен ден. Останете с програмата на телевизия БНТ2. Страшни Христови тайни, нека достойно да благодарим на Господа. Защити, спаси, помилуй и запази.